Урок по добротворчество, така макар и шаблонно, но истински може да бъде определена срещата на Тити с децата. На какво се опита да ги научи той? Първо на това, че денят не винаги се личи от сутринта, защото едва ли преди 30 години някой си е мислил, че буйното хлапе, което не е отличник, а при това и с намалено поведение, защото е заключил преподавателите си в учителската стая, може да има толкова бляскаво бъдеще. Бях палово дете много и може би факта, че баща ми е треньор, съдия по баскетбол, бивш треньор и после съдия по баскетбол, е предопределил моя път в живота. Така баскетболът става негова съдба. Първо играе любимата си игра, после учи другите да го правят. С баскетболната зала не се разделя даже и когато сключва брак. На 42 години Тити определено се смята за късметлия. Човек като е жив и здрав, трябва да бъде доволен и благодарен на съдбата. Смятам, че имам уникалния шанс да работя професия, която е моето хоби. Имам прекрасно семейство. Едно от нещата, които казва, че му доставят удоволствие, е да помага на хората. Не само застава зад всяка благотворителна кауза, за която е поканен, но и само основава фондация "Отговорност за утре", чиято цел е да помага на изоставените в социалните домове деца. Прави добро, за да ти се връща добро, е основният му житейски принцип. Нашето ежедневие не променило мисленето. Трудностите, които съпътстват ежедневието на българина, го правят по-лош, по-деморализиран. Кое ще ни спаси? Вярата. Ние трябва да вярваме и никой не може да ни спаси, ако сами не се спасим. Трябва да вярваме, да търсим доброто. Не се смята за галеник на съдбата, защото не веднъж е губил преднина, но винаги го е спасявала вярата му. Не се срамува да заплаче, защото смята, че всеки има право да бъде себе си. Щастлив съм, защото за първ път виждам Тити Папазов на живо и много се радвам, че имам негов автограф. Научих, че и колкото трудни моменти да имаме в живота, без да се отказваме, трябва да продължим напред. Тити Папазов бе обявен за почетен ученик на основно училище Кирил и Методий, а фотото и нашата камера увековичиха мига.